Колежката е от румънския отбор. Ще наблюдаваме нейното представяне на земя. Цукахара като начало. Спаса е европейски шампион на земя миналата година. А нейният най-добър уред? 2 винта и половина, последвано веднага от обтегнато превъртане с обръщане 360 градуса. Тази връзка се бонифицира. Като координация изключително трудно упражнение. Премятане с обръщане 540 градуса. Или 2 винта бяха това. Премятане от темото с 2 винта. Една от малкото, не знам защо така се получава, но една от малкото румънски гимнастички, която е така много елегантна. Фигурата е чудесна за гимнастика. Большинството от румънките, такъв им е метода на работа, очевидно, са по-грубоватички. Тази състезателка е една от най-елегантните в румънския отбор. 3 винта, обръщане на 1080 градуса, една от най-добрите на земя. Европейската шампионка. Ще видим дали ще успее да си защити титлата в финала на отделните уреди. Сериозна е борбата за златния медал. Да. 2 винта са.